документи, установи, че всички са налични. Сега предстои да бъдете вписани в регистъра. Под номер 13 ще бъдете вписани. 15 минути. Пожелаваме ви успешна кампания. Да, макар че като комисия, не само вие в Перник, сте натоварени от една страна с, да кажа, известни съмнения, от друга страна с свръхочаквани. Аз съм убеден обаче, че вие сте хора, които може да се справите, да предадете всеки съмнение и наистина да гарантирате ни честни, свободни и демократични избори. Желая ви успешен ден. Ще се постараем да опровергаем съмненията.